Още ли? Не сме наоколо, тъй като малко викат да се разпределя. Човека е паднал, аз затова не исках да бъда наоколо, тъй като човека е паднал и да има малко пространство около него. We need to be heading over that way. Just stay there. Така че да, ето за тази тълпа говореха. Да. Аз искам да видиш поне веднъж тълпата. Да, и аз искам да я видя. Но сега не съм я виждала. Смени на там. Да. Само хора. Леле. Ерме, някъде не е около потока от хора. Да, или дай да стръпнем. Не, къде да отидем? Някъде за ядене, айде да отидем. Ами, може да. Или се прибираме или как? Брюдок, значи сега може и да... Не, там няма да има място. Ако искаш може да го видим, ама... Ами дай да го видим, Брюдок. Ще ли първа за храна? Ами да. Турските места са едно място, където малко да се Не знам как да го обясня, обаче това положение мисля, че ще продължи около час. Нали забелязваш, че преди 15 минути нямаше никога тук? Да. Ще пия, бе! Сега не знам как да изберем някой от тия ресторанчета, тъй като всичките ми изглеждат еднакви. Или искаш ли да пробваме едно друго място малко зад ъгъла е? Там съм ял, там ми хареса. Така ли? Да. Окей, добре. Не знам дали е отворено. Ще разберем след 5 минути. Мисля, че току-що видяхме някъде около 1% от тълпата. Така ли? Някъде там. Веднъж бях на една тълпа, обаче тя даже не беше на това уелска игра, на някаква друга. И това нещо продължи, моля да си над половин час. Така ли? Аз наистина минавах от едната страна към другата.